Когато в Милано заваляха шапки Джани и Рудари. Една сутрин в Милано счетоводителят Бианкини отиваше в банката по работа. Беше чудесен ден, нямаше нито капка мъгла, виждаше се дори небето, а на небето нещо невероятно за месец ноември грееше слънце. Счетоводителят Бианкини беше доволен и както си вървеше с бързи стъпки си да наникаше. Чудесен ден, чудесен ден, направен сякаш че за мен. Изведнъж обаче той забрави да пее, забрави да върви и остана с отворена уста. Загледан в небето, тъй че един минувач се блъсна в него и му извика. Какво сяпате в облаците? Защо не гледате къде вървите? Но аз не вървя, аз стоя на едно място. Погледнете. Какво да гледам? Нямам време за губене. Къде да гледам? Къде? Какво е това? Видяхте ли? Какво ще кажете сега? Ами това са шапки. И наистина от синьото небе валяха шапки, не само една шапка, която да е духната от вятъра, и не само две шапки, които да са паднали от някой първас, стотици, хиляди, 10 000 шапки, които бавно, плавно се спускаха от небето. Мъжки и дамски шапки, шапки с пера, шапки с цветя, войнишки, кепите, фуражки, с козирки, кожни кълпаци, барети, баретки, зимни ушанки. И не само счетоводителят Бианкини, не само господинът, който се беше пуснал в него, но и много други господа и госпожи се бяха спрели да гледат небето. Беше се спрял и чиракът от фурната, а също и полицаят, който регулираше движението на кръстовището на улица Манзони и улица Монте Неаполеоне. Ватманът на трамвая е номер 18, а зад него ватманите на номер 16 и на номер 1. Те слизаха от трамваите и се заглеждаха в небето. Слизаха и пътниците и всеки казваше по нещо. Ах, какво чудо! Невиждано! Ами чудо, сигурно е реклама за козунак. Че какво общо имат шапките с козунака? Е, тогава реклама за халва. Сега пък халва. Ви си мислите само за ядене. Шапките едат ли се? Ами дали са шапки наистина? А, не, звънци на велосипеди. Ники ли виждате? Приличат на шапки, но дали човек може да си ги сложи на главата? Извинявайте, а вие къде си слагате шапката на носа ли? Споровете обаче бързо престанаха, шапките вече падаха на земята, по тротуара, по платното, по покровите на автомобилите. Някои успяваха да попаднат през прозорците в трамвая, други влетяваха в магазините. Хората ги събираха и започнаха да ги пробват. Тази ми е широк. Пробайте тази, господин Бианкини, но тази е дамска. Ами ще занесете на жена си, ще се маскирате с нея. Хубава работа, няма да отида в банката с дамска шапка, я. Дайте на мен, ще отива много на баба ми. Ще стане на сестрата на зет ми. Аз си взех първи. Не, аз бях първи. Някои бяха награбили по 3-4 шапки за всички членове на семейството си. Дотича една монахиня започна да събира баретки за сирачетата. Но колкото повече хора събираха шапките, толкова повече се засилваше дъждът от шапки. Те покриваха земята, пълнеха балконите, шапки, шапчици, кепета, такета, бомбета, цилиндри, сумбрера, каубойски шапки, островърхи, закръглени, с лентички, без лентички. Счетоводителят Бианкини беше насъбрал вече 17, но все още не се решаваше да си тръгне. Не всеки ден валят шапки. Добре е да използвам случая. Човек трябва да се запасява за цял живот. Още повече, че на моята възраст главата вече не расте. Дори ще се смалява. Как ще се смалява? За какво да мейквате? Че ще се изгубя мозъка ли? Хайде, хайде, не се обиждате, господин счетоводителю. Я вземете и това чудесно кепе. А шапките валяха и валяха. Една капна точно на главата на полицая, който разбира се вече не ръководеше движението, понеже шапките падаха където си искаха. Беше генералска фуражка и всички казаха, че това е било добър знак и че полицаят скоро щял да бъде повишен. А после? Първи край. Няколко часа по-късно на летище във Франкфурт кацна огромен самолет на компанията Алиталия, който беше обиколил света, за да събира най-различни шапки, предназначени да бъдат показани на една специална международна изложба на шапката. Кметът на града чакаше на летището, за да приеме скъпоценния товар. Градският оркестър засвири химна. О, ти прекрасна шапка за ценните глави! Композиран от професор Йохан Себастиан Лудвиг Баховен. Химнът, разбира се, загласна по средата, когато изведнъж се разбра, че един смените шапки, донесени във Франкфурт с шапките на пилота и на останалите членове на екипажа. Това позволи да бъде изяснена причината за дъжда от шапки и сипъл се над Милано.
Международната изложба естествено трябваше да бъде отложена за неопределено време. Пилотът, който погрешно бе пуснал над Милано шапките вместо бюлетините, в които се правеше реклама за същата изложба, бе смъмрен строго и наказан да кара 6 месеца самолета без шапка. Втори край. Целият ден продължаваше да се сипе дъжд от шапки. На следния ден заваляха чадъри. А на последния ден заваляха шоколади и после се заредиха дъждове от хладилници, от перални, от грамофони, от напръсници, забродирани в пакети по 100, от вратовръзки, боички, печени, пуйки. Накрая заваляха новогодишни ухи, отрупани с най-различни подаръци. Градът буквално потъна във всякакъв вид богатство. Къщите преливаха, търговците си скубаха косите, защото отдавна чакаха зимните празници с надежда да спечелят повече пари. Трети край. До 4 часа след обед валяха шапки. В 4 на главния площад вече имаше планина, по-високо от катедралата. Хорът на централната галерия беше затрупан от сламени шапки, а в 4 на минута се изви силен вятър. Шапките се затъркаляха по улиците все по-бързо и по-бързо, докато накрая полетяха към небето, като се закачиха по трамвайните жици. Отиват си, отиват си, викаха хората. Защо си отиват? Може би летят към Рим. Как разбрахте, те ли ви го казаха? Ами и в Рим погледнете, отиват към Комо. Шапките се издигнаха над покривите като огромно ято ластовици и отлетяха. Никой не разбра какво стана с тях, защото не паднаха нито в Комо, нито в Бусто, Арзицио. Шапкарите в Милано си отдъхнаха, бяха живели тежен ден. Горките. Краят, който избира авторът. Първият е много обикновен, а вторият прекалено загадъчен. Третият би бил добър, но не обяснява причината за дъжда от шапки. Но пък между нас казано, има ли нужда от обяснение? Този дъжд от шапки трябва да е много приятна гледка и изразява една надежда. Надеждата, че от небето върху главите ни няма да завалят по-опасни неща.